Това ден продължава. Зърнопроизводителите на протест в цялата страна. Над 49 точки всъщност в страната ще бъдат блокирани за определен период от време. Отново да преповторим техните искания сега, наживо. Включваме Наталия Йорданова от Русе и Цеца Алексова от Бургас. Първо към Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравейте, намираме се на пътен възел Петолъчката, където тук стана събирателното място на земеделски производители от Сливен, Ямбол и Бургас. До мен е Георги Радев, който е от Сливенската структура. Господин Радев, кажете ни колко са хората, защо днес се налага да излизате на протеста? Поканиха ви на разговори, отказахте? Разговорите, поканата за разговори беше твърде късно. Ние, когато искаме да преговаряме, никой не начу, никой не искаше да говори с нас. Сега вече, когато видяха дебелия край, тогава не се прави така. Като не искат с добро, сега ще им покажем как се прави ние. Не знам колко народ сме, вижте вие. Вие сами преценете колко хора. Народа стана от дивана! Сега ще видите промяна! Тъй, че това са неща, които не го правим ние, не го организираме. Тук има хора, които въобще не членуват в нито една организация и са дошли да ни подкрепят. Това означава, че народа му е дотегнал, вече от тук би дошло. Николай Киров, вие сте от бургаската структура. Можете ли да кажете колко хиляди тона зърно в момента чакат да бъдат изнесени и как вноса на украинското зърно се отразява на работа? Вижте, той проблема почна още преди 2 години, когато стана войната в Украина. Същите управляващи бяха спряли износа. Ако се сещате, ние също протестирахме тогава за спрение и износ. От тогава се нагнети това напрежение, защото зърното остана в хамбарите. В момента проблема е не толкова зърното, защото то се изнася по-малко, колкото слънчогледа, който застоява в нашите хамбари. Искам да кажа, че неправилно се тиражира, че вижте, когато се освободи износа, цената на олиото ще падне и така нататък. Аз искам да припомня, че 5-6 месеца имаше забрана на вноса на украинско зърно, но цените не се повишиха. Това, че тези спекулации се водят в тази насока, не е добре. А ние искаме да водим разговори. Дали сме преди 15 дена писмо от Националната асоциация за разговори, но никой не на прие на сериозно и никой не на подкрепи тогава. Какви ще бъдат следващите ви действия? Днес чуваме оставка, тук има трактори, комбайни, всичко е блокирано. Това за оставката ще се обмисли, ще се решава днес, може би, или утре на протеста в София, когато тези 26 браншови организации от инициативния комитет решат дали тази обида, която се нанесе на целия сектор, е за оставка. Тук са представители на овцевъдните и козевъдната асоциация, госпожа Янка Попова. Вашето мнение, как специално вашата структура е засегната от тази забрана? Откъде влиза украинското мляко? Тук не говорим за това как нашата структура е засегната. Тук говорим как цялото животновътство от една година е свръх засегнато от безконтролния внос на украинско мляко в страната. Изнемогваме, алармираме, никой не ни обръща внимание. Цяла година млякото падна, кравето на 50 стотинки, вечните продукти в магазините не са и мръднали и грам надолу. И в момента се заблуждава обществото, че тази забрана, бидейки вдигната, ще падат някакви цени на хранителни продукти. Това няма как да се случи, защото ние го имаме като опит на гърба си с млечните продукти. Това не е протест на зърнопроизводство, това е протест на животновътство, плодове, зеленчуци. Тоест на цялото земеделие в страната. Благодаря ви, целият сектор, както виждате, протестира. В момента пътния възел Петолъчката е абсолютно блокиран. Всички, които са тук, са категорични, че блокадата ще остане през целия ден. Цеци, благодарим ти. Държим връзка с теб и в емисиите ни новини. Сега отиваме към Наталия Йорданова от Русе. Наталия, здравей! Каква е ситуацията при теб?
Здравейте. При мен хората вече се събират от около един час. Тук има стотици представители на всички браншове в аграрния сектор. И тъй като знам, че чухме исканията на сектора от сутринта насам, в момента назрява един много важен въпрос за всички, които ни гледат, тъй като от Видин до Дуранкулак северната ни граница ще бъде блокирана поетапно. Представители на инициативния комитет са тук до мен. Първо ще започна с господин Коев като организатор, като част от организацията на протеста. Как се предвижда затварянето на участъците от пътната мрежа в знак на вашия протест, така че да се осигурява и все пак движение и на хората, особено тия, които бързат да преминат към Румъния или обратно да влязат към България? Здравейте отново. Решили сме да затворим сега границата за около час, час и половина. След това поетапно на един час да пропускаме движението, за да може да осигурим коридор на гражданите да преминават. И до 5 часа искаме да приключим, за да може час пик да бъде освободен. Така че пътя и към индустриалните зони, хората да се приберат на работа. Има ли проблем с пристигането на земеделската техника, която все още се движи част от нея към Русе? Другите са вече тук базирани, съвсем скоро ще тръгнат насам към кръговото кръстовище, където се намираме останалите? Ами имаше проблем с някои от машините в определени репи от област Русе, но в момента машините се движат, забавиха се малко, но проблема е решен. Проверяват ги за нещо? Проверяват ги и ги карат да подписват протоколи конститутивни за това, че спазват закон за движение по пътищата и наредба 15. Благодаря ви, господин Коев. И тъй като, както казах вече, представители на всички браншове в аграрния сектор се включват в тези протести. Господин Весал, какви са рисковете пред вас и рисковете за нас, потребителите, защото вие върху това акцентирахте в преди малко си говори? Рисковете пред нас непосредствено, говоря в дни пред нас, е голяма част от сектора да фалира тази година поради неблагоприятните условия и поради закъснелите плащания за обезщетенията за пропаднали площи. А за потребителя? За потребителя, за съжаление, нещата ще са с по-дълготраен ефект. Ние губим едно производство, което осигурява основна част от диетата на българина. Това са именно българските плодове и зеленчуци. Благодаря ви, господин Весел. Ние ще продължим с вас разговора си тук. Колеги и уважаеми зрители, към този момент, всеки момент се очаква да бъде затворено най-малко за един час движението към Дунав мост при Русе. Следим темата. Цял ден сме с хората от аграрния сектор. Благодарим ти, Наталия. Да, и с теб държим връзка в емисиите на новини, за да проследим недоволството на аграрния сектор. Сега, преди да